Браво! Вече да закланим. Ако някой има съмнение, току-що ме го дадоха от историческия музей. Благодаря за топлото посреща. Се събрали всички. Надявам се за бъдеще да работим заедно с всички. Виждам, че има доста работа и за района ни чака. Така че да се стягаме всички. Така. Ами, нека ако разрешите, уважаеми колеги, разрешете от кивото на целия колектив да ви връча ключовете на квестото. Чисто символично, това е част от еволюцията. Продължаваме напред. Береги тия, хубав мандат ви желая. Благодаря.